Криминално проявеният Севдалин Иванов, който бил и тормозил самотно живеещите жени в козлодуйското село Бутан, е с постоянна мярка задържане под стража. Това решиха магистратите от окръжен съд Враца. Към Севдалин Иванов прокуратурата бе повдигнала три обвинения. За причиняване на телесна повреда на длъжностно лице, влизане в злом и употреба на сила и отправяне на заплаха за убийство. 31-годишният мъж бе задържан в началото на януари, след като нанесе жесток побой на инкасаторка на ВИК, обслужваща населеното място. 51-годишната дочка Маринова бе пребита с лопата в дома си от длъжник на дружеството. Нападателят търсил сметка от жената за това, че година и половина по-рано му спряла водата заради неплатени задължения. По време на нападението мъжът бил с качулка на главата, но потърпевшата го познала. След разгласяване на случая стана ясно, че дочка Маринова е поредната жертва на криминално проявеният мъж. Решението на окръжен съд Враца е окончателно и не подлежи на обжалване или протест.